Голяма част от българите вярват в суеверията и конспирациите. Това сочи последно проучване на изследователски център Тренд. То показва, че хората извършват ежедневни суеверни ритуали за късмет. 73% от българите посочват, че чукат на дърво срещу нещастие или беда. 12% пък хвърлят сол за късмет. 35% признават, че носят червен конец против уроки. Малко над една трета от анкетираните са сигурни, че петък 13 носи нещастие. Когато виждаш матрицата, мисловната матрица на обществото, съответно, дори през бягвания, през практики, през чукане на дърво, хвърляне на сол, поливане на вода на първолаците да им върви, да имат изкарват частици. Всичко това е изключително важно за това как българин разбира света около себе си. 33% от българите са посещавали врачка или гадател. 63% са убедени в съществуването на хора с свръхестествени способности. 75% от попитаните вярват в пророческите способности на баба Ванга. Тук прави впечатление, че и хората в най-младата възрастова група от 18 до 29 години са категорични, че тя е познавала. Тези, които вярват, този голям дял от вярващи, са от най-младите до най-възрастните, от най-образованите до нискообразованите, от живеещите в столицата до живеещите в село. По отношение на конспирациите, проучването показва, че българите са особено чувствителни. 40% смятат, че света се управлява от таен елит. 66% са на мнение, че има изкуствено създаване на болести с цел продажба на нови лекарства. 29% от анкетираните са убедени в съществуването на извънземни, като 14% дори смятат, че те живеят сред хората. Когато е много сложен света, който ни заобикаля, и когато той все повече и повече се усложнява, когато имаме тази бумна информационна епоха, в която живеем по един и друг начин, непрекъснато от някъде ни залива нещо и не можеш да си ги обясниш и да филтрираш и всички неща, които се случват, да можеш да буквално да си ги обясниш, тогава е много лесно да търсиш лесно обяснение на сложни процеси, каквото в случая бих определила по отношение на конспирациите. 33% е делът на хората, които вярват в прераждането на човек, като при жените процентът е по-висок 40, в сравнение с този на мъжете 25. 36% посочват, че вярват в съществуването на рая и ада.